не съм от скандалните личности, които винаги трябва да са най-отгоре, на всяка цена да са лидери, на всяка цена това нещо да им се случва, на всяка цена да съм известна, на всяка цена да имам предаване. За мен нищо в живота не е на всяка цена. За мен е желателно то да стане. Но пак всичко е постигнато. Маги е известна и водеща, а и много мъже са плакнали очи по голото и тяло. Но не ме разбирате погрешно, нали? Какво накара Маги Желязкова да се съблече за Playboy? Това да придобиеш още по-голяма известност, да си по-желана, да си по-харесвана. Аз когато направих фотосесията за Playboy, вече имах достатъчно популярност. А пък и нали си казвам, че никога не съм се борила на всяка цена да си правя пиар. Знаеш, аз никога не съм имала пиар, напоследък имам откакто съм в предаването, просто изискване на TV2. Но някакси така са ми се случвали нещата, че ми се навързват хубаво. Playboy дойде след участие на клипа в Азиз как боли, след избирането ми като мисис България и дойде предложението от Playboy. Малко преди това аз бях коригирала бюста си, може би някъде около година. Нямаше година, 6 месеца от операцията. Имах някакво невероятно самочувствие. Значи никога в живота си не съм имала такова самочувствие. Сигурно може и които са претърпяли тази операция могат да ме разберат какво искам да кажа в най-добрия смисъл. Да, разбирам те. Да, най-добрия смисъл на думата. Тогава се чувстваш много секси, много желана. Значи никога до този момент аз не бях показвала дори бельон, никой съм имала притеснение от тялото си, по никакъв повод. Но не съм се събличала никога на подиум, не съм снимала дори баски костюми. Това за мен е било тема табу. И в един момент, дали когато родих, дали когато минах 30-те години, дали наистина жените претърпяват някаква метаморфоза, аз определено станах много по-разкръпостена и много по-разчупена. И в контактите си с хората, и в отношението си, и в семейството, и в отношението ми по принцип в работата, във всичко ми се пречупи призмата. И когато дойде това предложение, беше провокирано точно това мое състояние. Имах желание да покажа всъщност, че аз нямам какво да крия годините наред, когато съм отказвала 1 000 000 покани за снимане на бански костюми, за пелоски. Добре, аз знам, че му съпругът ти е доста ревнив. Той как реагира на това? Това беше нечовешка борба с него. Съвсем сериозно. Как аз не мога да си представя. Той каза, не, няма да го направиш. Аз казах, добре. Добре, няма. И той така каза и за брадъра, няма да влезеш. Каза, добре, няма. От няма-нямата до кориците на Playboy и всички списания стигна Маги. Но дали всички мъже биха приели такава жена вкъщи? Мисля, че има красива жена до себе си. Кой мъж не иска да има хубава жена до себе си? Аз много, знам, много от мъжете се плашат от тези неща. От що такива жени. От такива жени. Даже искам да ти кажа, че по-готвените мъже, аз като ги гледам, винаги са така с по-невзрачни жени. Рядко се случва, нали, като вас, двамата. Да се научат, готин мъж с готина жена, хубава двойка. Знаеш, много рядко се случва. При нас много странно, че мъжът ми е ревнив, аз не. И примерно, да, бихме подразнили какви ли не е, примерно така неговия, ако примерно прави някакви наредни неща, ще се подразна, но в никакъв случай няма това нещо да се отрази на хармонията ми, на вътрешното ми аз, на това да изпадна в някаква депресия и така искам и той да бъде. В смисъл, аз съм в медийното пространство, от някои хора, подчертавам, от някои съм харесвана, от други не, защото, как ти казах, красотата е относително нещо, някои те възприемат, други казват, това е тая. Ужасна е тази. Дайте следващата. Я по-добре дайте следващия въпрос. Сега малко въпроси от нашия друг сайт, Мен.бг. Дайте тия неудобните. Трябва да ми изброиш 10 грешки на мъжете в секса. Ей... Може да се сечеш 10 сега. Нещата. Сега, ако не се сечеш точно за 10, няма проблем. Въпросът е да изброиш няколко. Чай сега, то първо, ако има 10 грешки, той започва до мъж. Аз започна от там, защото 10 грешки, извинявай, няма си губа времето с него в никакъв случай. Иначе или е топ, или въобще е. Обаче човек се лъже понякога. Да, лъжа се, да. Наличен, да. Ами какви са най... Както се замисля, смятам, че мъжете на днешно време са много прибързани. Няма я тази романтика, която провокира един истински секс и едно истинско разтърсващо нещо, което може да се случи между двама. Между двама, които се харесват, нали? Романтиката. За любов, защото то на днешно време май любов няма. Така си мисля аз да е. Все по-рядко срещам и приятелки, и познати, и хора, които са така истински влюбени, както преди години, както са били нашите родители. Нали, такава любов мисля, че рядко се среща. Има я, естествено, но рядко се среща. Ако я има, не е взаимна и да, така. Да, и някакви такива страхи, страшни се развиват. Нали, това е което смятам, че другото, което е и много ме затрудни с това
10 грешки. Какво прави? Е, примерно бързо свършва. Това, да, вярно. И това е много голяма бавно грешка. Бавно започва. Не. Бързо свършва. Това е много. А, любовната игра много им куца според мен на мъже. Е точно и в хода на това, че са много по-прибързани. Смисъл, иска да слуша всичко на момента, сега и веднага, ако може. Нали, трябва да има някаква симбиоза, така да се бъде. Абе, секс е изкуство, да ти кажа, мисля аз. Маги помисли, но се затрудни с 10 неща, затова ние решихме да й помогнем с още няколко грешки на мъжа в секса. Разбира се, това са преждевременното събличане, грубият масаж, мръсните чорапи на краката, прибързаността, свършването не на време или преждевременното свършване, а пък навеждането на главата надолу напомня каменната ера, когато мъжете са влачили своите половинки в пещерата. Спава ли си с някой, който не става в секса? Който по някакъв начин те е облъснал. Абе да ти кажа, понеже аз съм зодия дева и съм малко по-такава, аз първо трябва да го разуча, да го проуча. Просто аз съм много голям психолог по рождение и мога да преценя по движение, по жестове, по излъчване, по поглед. По много неща мога да преценя този човек като в леглото. Нямам такива грешки, за които да съм съжалявала след това и да съм казвала, мале, освен това нямам и случай, в който да съм си легнала с мъж. Примерно да съм се запознала и на следващия ден това да ми се е случило. Ти с много мъже ли си си лягала? Ами, да ти кажа честно, не съм и много мъже. Значи, не искам да бъда неоткровена с тебе и може би ще звучи неискрено, но наистина не съм много. Пак ще ти кажа защо. Аха, значи звучи нескромно, че не съм много, така ли? С футболист, баскетболист или ръгбист? Не би спал. Ако ми ще ме питаш някой от тях дали съм имала отношение с някакъв такъв спортист, тя ти кажа, че с борец. Нали? Да. Ще и за това ще ми кажеш. Да, е, мъжът ми е борец и предишният ми приятел.